И здравейте хора, аз казвам Камен. Както се разваля от заглавието, ще играем Stumble Guys, втора част. Можете да се абонирате, да лайкнете и сега да започваме. Така. Тук тези скинове имам, само тези. Тук имам тези. Тук имам само 5 скина. А по тук нямам никакъв скин. Да се каже. Да. Нямам никакъв скин. Нямам нито обувка, нито сърце, нито бокс, нито топка. И сега да започваме играта. Така. Добре. Натоварим го. О, не. Добре, минаваме. И тук. Така е. Добре. Тук. Ще трябваше да мина. Не. Тази игра не успях. Да започваме втората игра. Да видим ако ще не се падне. Добре. Паднали съм на ледената парзалка. Така. Ес, добре. До тук добре. Не. Трябва да отида по-нагоре. Така. Добре. След хора. Сега успяхме. Така, сега да продължаваме втората игра, да видим на какъв терен ще ни се падне. Дайте мощен лайк нагоре. И хора, на това ниво нещо не мога да знам тактиката, не мога да свикна и нищо не знам. Ето човека падна я. Така, добре. Сега ще трябва да се кача някъде. Не, yes. Те потъват. От. Така, добре. Не! Паднах. Така. Нищо. Да продължаваме. Да продължаваме третата игра. Да видим на кое ниво ще ни се падне. Добре. Така. Добре.
Пада мисля на това ниво. Така. О, не. Сам. Добре. Не, нещо лапа. Нещо. Ще ме лаги, не знам защо. Така. Не. Давай. Ура, ти се да успя. Yes. Ура, успях. Добре. Така. Да видим. Добре. На това ниво. Не! Лата! Майко мила! За малко една бомба щяха да ме бутна. Не! Беге! Добре. Така, ще трябва да падат повече хора. Трябва още един да падне. Дано да не съм аз. Ето. Спечелих сега. Да продължаваме към финала. Хора, тук може би да спечеля. Тук може да спечеля. Хора, тук, давайте палец нагоре да спечеля. Моля ви се, давайте палец нагоре да спечеля. Не! Майко мила. Хора, стискайте палци, давайте палец нагоре да мога да спечеля. Давайте палец нагоре. Да видим. Дали ще спечеля? Не. Нищо. What happened? Тук е някаква реклама. Хора, ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре. Ако съберем 5 лайка, ще кача второ видео. 5 лайка и 5 гледания. Ако съберем, ще кача друго видео. И от мен, чао!